Тя много се радва. Много е мъничка. Баща щипката почистваш с тир. Няма да се притесняваш, няма нищо страшно. Да. Оле. Мъничко е. Това номерчето може да го махнеш или да го махна аз. С олио ще го мазняваш тук, ти знаеш бе. Аз знам, аз съм си приготвила всичко, зехтин, специално такова бочко. Понеже тая с такова се я мажех и помага много. Айде на каката. Не. Подарък от бебето. Тя на кака си прилича. Тя като беше бебе също така беше. Чапък петка, чапък. Нека да дойдете. Пълнобросни агент. Кога ще порасне? Не бързай, нали виждаш как бързо растат? Ще остарееш как мене. Ще се молиш после да бяха малки. О, Джумамо. Точно 14 дена става днес, откакто съм тук, нали? Съвсем деца си не домашнява. Направо, тая особено много плачеше. Няма как. Еми. Мама. Ох, yok ben de kalan bana. Bir de koremçtim kaçı. Gülünün mama gülünün. Родява, мама, родява и няма коренце. Kamera. Колата е близо, нали? Айде, татя, на